Богат татко, беден татко от Робърт Кийосаки. Резюме на книгата. Богат татко, беден татко е класическа книга за финансово образование и грамотност, която разглежда разликите между начина, по който мислят богатите и бедните хора относно парите, инвестициите и работата. Авторът Робърт Кийосаки разказва своята история чрез две фигури на бащи, които му предават различни принципи и уроци за живота. Основните идеи и концепции, заложени в книгата. Концепция номер 1 е свързана с разглеждането на два различни подхода към парите. Кийосаки сравнява богатия татко, който е бизнесмен и инвеститор, и бедния татко, който е неговия биологичен баща, който е образован и работи като учител. Докато бедният татко вярва, че успешният живот е свързан с добра работа и образование, богатият татко учи Кийосаки как да мисли като инвеститор и предприемач. Концепция номер 2 е свързана с разглеждането на активи срещу пасиви. Една от основните идеи в книгата е разликата между активи и пасиви. Богатите хора се стремят да натрупват активи, неща, които генерират доходи или се увеличават с времето, докато бедните и средната класа обикновенно натрупват пасиви, неща, които изискват пари и не водят до печалба. Кийосаки препоръчва да инвестираме в активи като недвижими имоти, акции или други доходоносни начинания. Концепция номер 3 е свързана с разглеждането на важността на финансовото образование. Авторът подчертава, че традиционната образователна система не учи хората как да управляват парите си, а вместо това им показва как да работят за пари. Той настоява, че финансовото образование е ключа за успех в живота, като научаването на основни понятия като баланс на активите и пасивите, данъци, инвестиции и следене на парични потоци. Концепция номер 4 е свързана с разглеждането на предприемаческия дух. Кийосаки настоява, че хората, които искат да бъдат финансово независими, трябва да мислят като предприемачи. Това включва смелостта да поемат рискове и способността да намират възможности там, където другите виждат проблеми и страх. Концепция номер 5 е свързана с разглеждането на твърдението, че парите работят за теб. Един от богатия татко учи Кийосаки как да инвестира умно и да създаде доходоносни потоци, които да осигурят финансовата му свобода, сигурност и независимост. Концепция номер 6 е свързана с разглеждането на страха и съмнението. Страхът е основна бариера пред постигането на финансов успех. Кийосаки споделя, че много хора остават в безопасната зона на работата си, защото се страхуват от неуспех и загуба. Той препоръчва на читателите да научат как да управляват този страх и да се научат да вземат решения, които водят до напредък. Практически съвети от книгата. Първо, започнете да инвестирате рано. Печалбите от инвестициите идват с времето, затова е важно да започнете колкото е възможно по-рано. Много хора пропускат шанса да инвестират, защото чакат перфектния момент. Второ, развивайте бизнес мислене. Стратегиите, които богатите хора използват, включват мисленето като бизнесмен. Това не означава непременно да започнете собствен бизнес, но да мислите стратегически и да търсите възможности, които водят до дългосрочни печалби. Трето, четете и изучавайте книги за финансова грамотност и образование. Кийосаки предлага да се учим от успешни хора и да продължаваме да търсим нови начини за финансово самоусъвършенстване. Четвърто, поемете отговорност за собственото си финансово бъдеще. Никой не е длъжен да се грижи за вашето финансово благосъстояние, освен вие самите. Кийосаки учи, че трябва да поемате отговорност и да започнете да изграждате своето бъдеще още днес. В заключение, Богат татко, беден татко не е просто книга за лични финанси, а и философия за живота. Тя ни учи как да мислим различно за парите, как да започнем да създаваме активи и как да инвестираме в своето финансово образование. Основната идея е, че успехът не идва от това да имаш просто добра работа и образование, а от това да разбираш как да използваш парите си умно и да ги накараш да работят за теб.